От вечер ли ще стане интересно и ти? Вечер, му обетал, ако си сега подготвяте. Кажи, какво подготвяте се? Еми, сърми, баклави, милини такива работи, пуйки, кошки. И вече над вечерите към след 6 часа. Вече почваме да празнуваме веки да се вдем. Петила, кога ще колите? Еми, след 4 часа. Да му е над вечерите, като се време, че нашето семейство. И вече всичко ще е на топло. Колко души сте? Еми, около 10 на човека. Еми, ние сме нашите. Тук имам горе. И ти кораз. Ала баба, ала баба. Ала баба. Ей, Вин. Без. Ами, всичко мога. Може ли да го хваниш да се оптеш, да го хваниш да го покажеш? А, не мога аз. Страх те? Веселден. Веселден. Арк, дай кария. Снимайте кокошки. Дальше. Това за кабе, кик майстер. Кажи са, какво заколихте, бе? Заколихте Агне за Банго Василия, така ли? Да, това е традицията нашата. Не Петел Агне. Не Петел Агне. Който има възможност коли. Петел, който има възможност коли. Агне. По-заможните? По-възможните. Коля, който трябва. А. Агнец. Браво. Дай бирата, ма чуако! Дай бирата! Това е това, което е Агнето и Юрден нашето. Коли няма...